Родопчанче е наследник на традициите на една от първите детски градини в Смолянски регион, открита през 1948 година. Сега в детското заведение се обучават и възпитават 165 деца. За 75 годишнината си екипът на образователната институция подготви редица мероприятия. През месец март направихме спортни празници във всяка група, заедно с родителите. На 19 май ще е кулминацията на честванията. Ще направим шествие, което ще започне от читалище Балкански просветител към детската градина, където ще поканим всички колеги, които са работили в детското заведение. Шествието ще премине по главната улица, водена от ученическия гвардейски отряд на езиковата гимназия. В двора на градината ще бъде поставена капсула на времето. Предвидена е и празнична музикална програма.